останавливай. Брат, нещо се не мога да взема. Чакай да го. Кой ти? Аз не. Тъй. Не искам. Но какво ще играем? Brawl Stars. И после, ако искате епизод на Hello Neighbor, лайквате всичките ми видеа. Викам сега Айде бе, Brawl Stars. Много е усилено, брат, много е усилено. Много е усилено пръснати. Още малко да ускори левел. Подарък. Мам, подарък! Не забравя. Кик. Как ме запали да дойде. Мой герой да игра. Не герой, сега ще игра с пинката. Ай, на душо дам. Ай. Опа, не видях къде ходя. Притяга. Не кажем, за всеки. Да. Опа, не видях къде ходя. Ти къде? Не забравя. Не забравя как да ме так тук. Тика. Барли. Тогава откъм са барли. Какво се казваш? Нещо. Мамбаланг. Ето го барли. Ще го бия. Барли. Очень добре. Айе! Жижи! Пенката поведи. Пенка, папа. Какво на място пенката? Поведи. Есть джема. Есть, не ёпа. Там да птим. Къде ме остана това? Как продължи нещо? Аз играя с толкова. Джингерман. Тук свира Джингерман. Ти ще го наричам Джингерман. И почвам да стрелям, бате.
Max to the max! The reptiles are growing restless. Ay, creo que vieron de Biome. Biome. Не могут добраться. Все. А какой ты глупый? Глупый.